Топката е в краката на Стив Трауре. Той подава към Симеон Славчев. Забави се Славчев. Въпреки това нападението на Локомотив продължава. Още едно центриране. Отново към Светослав Диков. Няма нужда да казвам, че той отново спечели въздушното единоборство. Дори успя да отправи удар. Видеоасистент, реферите няма как да се намесят. Стефан Ламбес. Именно подаване към Юлиан Ненов. Ето го. Първото действие на появилец от резервата скамейка Юлиан Ненов. Нападението вече от дясно, Селсур Апостол. Юлиан Ненов сега. Юлиан Ненов. Хубаво центриране към Светослав Диков. Ето е най-добрата възможност за Локомотив. Този път центрирането даде ефект. Ето когато центрирането са качествени като това на Юлиан Ненов, имат резон. Видяхте Юлиан Ненов. Буквално подкани Светло Диков да реализира. Но хубаво изпълнение на централния нападател на Локомотив. Още по-добър отговор на Федерико Бариус. Между другото промяна в състава на Ботев Враца. Меси бият Мусока, влиза.